Здравейте! Аз съм Александър и днес ще разгледаме айсберг на най-смущаващите видеа в интернет. Още със създаването на канала бях качил не едно, а цели 2 видеа над тази тематика. Днес реших да се гмурна в дълбокото и да разгледам детайлно повече видеа. Настанете се удобно, вземете нещо за ядене и нека заедно разгледаме най-смущаващите видеа, съществували някога в интернет. Реални демони, заснети на лента. Видеото е качено в YouTube през далечната 2009 година. Ако трябва да съм по-точен, датата е 29 януари 2009. Видеото започва с мъж, който бързо помахва с фенер в стаята си, докато ръце започват да излизат от пода и стените. Няма музика, чува се само неговото дишане. На стената му се появява око, което го кара да скрие камерата за момент. След това ръцете се обединяват, за да създадат формата на демон, който като се хвърля към камерата, веднага видеото приключва. Важно е да се знае, че това е продукт на обработка и визуални ефекти и не е базирано на реални събития. Чувствам се фантастично. Чувствам се фантастично е видео, което е качено в YouTube през 2009. То представя аниматроен робот на име Тара, който пее песен за това как се чувства фантастично. По време на видеото Тара върти ръката си, бива обличана в черни дрехи и е обърната с главата надолу. Към края на видеото се появява странен кадър на двора, който приближава постепенно. Всъщност роботът и видеото са създадени от Джон Бержерон. Идеята му била да прави представления, на които роботът Тара пее. Това за негово съжаление така и не става, като последната информация, с която разполагаме, е от неговия блог и от 2006 година. Blank Room Soup Avi. Този случай е странен, защото не се знае откъде идва това видео. Предполага се, че е открито в тъмната мрежа. На видеото виждаме притеснен мъж, който яде супа, докато две лица в костюми го утешават. Много смятат, че мъжът във видеото заедно с съпругата му са били отвлечени. Съпругата е убита, а нейните останки са сготвени. Досеща се на къде бия. Има много теории зад видеото, като някои твърдят, че видеото е направено с цел тормоз над определени общности в интернет. Крещящото същество. Yelling Creature е видео публикувано в YouTube на 30 октомври 2006 година от Роб Хърман. През 2023 година видеото достига 15 милиона гледания. Нямам какво да кажа за видеото, тъй като и за него нямаме много информация. Подчинявайте се на моржа. Това е популярно видео, така че повечето от вас сигурно го знаят. Видеото произлиза от филм The Goddess Bunny. Този отказ се появява през 1998 година. На 23 юли 2006 човек с псевдонима Котрон включва видеото в поредица, наречена Mentally Disturbing. Въпреки това, едва през октомври 2007 клипът с танците придобива печална слава, когато противоречив ютубър, работещ под псевдонима Obey the Warriors, използва редактирани кадри и добавя към тях още елементи. Добре да е, а кой е човекът на видеото? Лицето във видеото всъщност е Санди Крисп, родена на 13 януари 1960 година в Санта Моника, Калифорния. Тя е транссексуална жена, която се разболява от детски паралич. Небрежността на лекарите, които са лекували болестта тогава, е довела до нейното обезобразяване и инвалидност, в резултат на което по-късно в живота си тя използва бастуни и инвалидна количка за придвижване. Ето защо движенията в това видео са доста странни. Полицията в Саудитска Арабия се сблъсква с истинска вещица. Видеоклипът започва с мъж, който шофира в пустинята на Саудитска Арабия посред нощ. На около 20-та секунда се вижда размазана бяла фигура с черна коса, която покрива лицето й. Операторът се приближава все повече до фигурата, която изглежда жена в бледо-бяла рокля с дълга черна коса. Автомобилът спира за малко, докато предполагаемата вещица гледа към колата, преди бавно да започне да се приближава към автомобила. По някаква странна причина операторът решава да тръгне към вещицата, но веднага съжалява за това и се връща назад. За известно време не се случва много, докато на около минута и 48 от видеото вещицата започва да ускорява скоростта си и сякаш тича към автомобила. Анализатори съобщават, че всякаква магия в Саудитска Арабия е строго забранена.
Ако видеото беше шега, най-вероятно хората щяха да са в затвора. Нещото с ръце. Шей Сент Джон е канал в YouTube. В него участва героиня на име Шей Сент Джон. Очевидно. Най-популярните видеоклипове са Hunting и Street Walking. И това е. Нямаме история на самото видео, нямаме никаква задна информация. Всичко е направено за поредица от филми. Руски експеримент с съня. Руският съден експеримент е добре известна интернет легенда. Историята твърди, че през 40-те години на 20 век група политически затворници са били подложени на експеримент, при който са били държани будни за продължителен период от време с помощта на стимулиращ газ, което е довело до ужасяващи и стряскащи последици. Важно обаче да се отбележи, че тази история не е основана на реални събития. Тя е измислен разказ и няма исторически доказателства в подкрепа на съществуването на такъв експеримент. Разказът за руския експеримент със съня е широко разпространен в интернет и е вдъхновил различни интерпретации, включително кратки филми и видеоклипове в YouTube, които твърдят, че показват кадри, свързани с експеримента. Мишка самоубиец. Suicide Mouse е изгубен епизод на поредица филмчета, базирани на анимационен герой Мики Маус. На видеото може да видим как Мики Маус върви по пътя без никакво изражение. Според слуховете лентата била дълга 3 минути, но човек попаднал на копие, което е около 9. Той е налично в YouTube и даже сега ще ви покажа откъси от него. Странен факт е, че след качването на видеото започва да се правят подобни видеа и с други известни анимационни герои. Haunt. Топ моушън филмът разказва за младо момиче, което се страхува, че нещо може да е близо до къщата й, когато си ляга. Първата тревога настъпва, когато тя забелязва съществото зад прозореца, а другата се появява в края, когато съществото най-накрая стига до стаята й и избелява в черно, където виждаме близък план на лицето на съществото. Звукът на ада в Сибир. Много се чудих дали да включа реално това видео, тъй като пак е интернет легенда. Звукът на ада в Сибир е видеоклип за 3 граждани, които решават да копаят в земята. Те пробиват малко по-надълбоко и чуват писъци от хора, които страдат в ада. Но очевидно е фалшиво, защото е просто повтарящ се писък от филма Баронска кръв. Порталът на ума. Gateway of the Mind, известен също като Transfiguration, е видеоклип качен за първи път през 2008 от художника Оливие Де Загазан. Видеото е посветено на Оливие Дьо Загазан, френски скулптор и визуален артист, който бавно се превръща от човек в животно и всякакви други неща между тях. Първоначално той се облива в бледосива глина, като бавно награжда всеки слой с още глина, черна и червена боя и различни инструменти, използвани за пробиване или украсяване на създадените от него форми. Той споделя, че в рамките на видеото се поставя под въпрос легитимността на човешката идентичност. При няколко години имаше слухове, че видеото е от Dark Web, но в действителност е просто изкуство. Здрасти, Уолтер, имам си ново гадже. Hi, Walter. I was at the mall today and guess what happened? I met the most wonderful girl. We went shopping at JCPenney's and she tried on a lot of clothes. Това е видеоклип, качен през 2009 година. То става известно през 2016 заради тревожната си атмосфера и в кавички отвлечената жена във видеото. Видеоклипът започва с думите на Патрик "Здравей, Уолтер", после продължава да разказва за момиче, което е срещнал в мола. Той обяснява, че е ходил с нея по магазините и казва, че тя си купила много дрехи. Казва, че тя мрази камерите, но той все пак ще я покаже. Преминава към следващата сцена, в която той отваря вратата, за да покаже приятелката си, която е отвлечена, крещи и плаче. След това той влиза в стаята, затваря вратата, докато тя крещи и видеото свършва. Интересен факт е, че видеото се появява точно 2 месеца след изчезването на 15 годишна от Уисконсин. Обаче се оказа, че видеото е постановка и не е свързано по никакъв начин с изчезването на момичето. Чигиджис. В
В видеото е показан мъж, завързан за стол, който в хода на видеото се разчленява, а на заден план се чуват странни звуци. Включих записа само защото е смущаващ. Нямаме никаква информация какъв му е произходът. Meat sleep. You live here. I let you live here. I gave you a home. Now for you. A place to claim your... Това е още един от тези страшни канали, които се разглеждат като изкуство, въпреки че има някакво значение в някои видеоклипове. Например, в едно от тях е показано художествено представяне на тормоза вкъщи. Ако сте жертва на побои, можете на момента да се обадите на спешния телефон 112, за да изпратят полиция на адрес. Братът на Нелсън. Видеоклипът показва куче на име Нелсън, което си играе със своето колело, но след това от устата му се появява огромно страховито чудовище, а камерата се обръща с главата надолу, изкривява се и видеоклипът свършва. Може да ви е познато, защото кучето от видеоклипа се казва Уолтър, което в края на 2018 година се превърна в меме и доби голяма популярност в интернет. Вероятно в Мичиган. Her friend Janice was cut from the same mold. They even like We've been looking for everywhere. the man she would want him to be. Вероятно в Мичиган е късометражен музикален филм от 1983 година, който се върти около 3 персонажа. Видеото започва с две жени, които пазаруват парфюми в търговски център, и мъж преследвач, който планира да убие и изяде и двете. Накрая ролите им се обръщат и те го убиват. По-късно се разкрива, че това всъщност е видео, свързано с канибализма в Америка. Изтезания с крем за бръснене. Обектът на видеото е фигура с усмирителна риза, прикрита от слой крем за бръснене, която държи в устата си топка за билярд. Зад тях има дъска с тебешир, на която са изобразени различни човешки лица. Камерата се приближава и отдалечава многократно от фигурата, преди да премине към други кадри. Първо е диван с костюмирани бебета, изкривена фонова обстановка, а след това е жена, която казва нещо, но ние не можем да чуем какво. happymouse.exe. Това е трейлър на игра, която е изцяло базирано на видеото на Мики Маус, което видяхме малко по-рано. Самият трейлър е смущаващ, като Мики по-късно се деформира, докато на заден фон се чуват писъци. Кукла с счупен врат. Помните ли онова видео, което в началото разгледахме? Въпросните записи са на същия автор, госпожа Шей Сент Джон, и се вижда как само си играе с кукли. Отново, цялото нещо се разглежда като изкуство. Изкуство, което аз някакси не разбирам. Котка с цигулка и Мики. Ето, че разглеждаме още едно видео, което е за Мики Маус. Видеото не е направено с цел да бъде страшно, но просто изглежда доста смущаващо. Това е сцена от филма Бебета в страната на играчките от 1923 година. Известното видео. Този видеоклип е прокълнат и уж изгубен, но по-късно качен през 2017 година. Видеоклипът започва с черен екран и продължава около 20 секунди. След това прекъсва до черна хуманоидна фигура, която започва да говори. Изглежда, че фигурата казва: "Дори и сам никога не спирай." А музиката на видеото се забавя. Фигурата хваща пистолет, поставя го на главата си и натиска спусъка. Трупът му пада на земята, а камерата се измества към кадър, на който изглежда е таванът на стаята. Видеото става така за известно време, докато фигурата не се появява отново за секунда, като се навежда към екрана, държайки пистолет. Какво си мислите? В видеото се вижда фигура, която седи пред камерата, а на заден план се вижда завеса за душ. Фигурата е облечена в торба за боклук, а главата й е покрита с кръпа. По време на видеото той прави няколко странни движения, които са последвани от повръщане на нещо, което изглежда като кръв.
Видеото завършва с това, че държи обърнат надпис, на който пише "Какво си мислиш?". Помня още като го видях видеото преди 7 години, че хората казваха, че видеото е от Dark Web. За този видеоклип не се знае много, тъй като по-късно е премахнат заради нарушаване на политиката на YouTube за насилствено или графично съдържание. Това беше от видеото. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Александър, а вие гледахте Just Alexander Things.